To ima kortezija, da se to ne pokoliti. Samo če ne kreš ni iztegla. Kako ima tata? Tata njama, da mi se. Kam crkva je tati razo? To je ti za samo to. Твоя мъж е свъртвала да извисти. Да, отиват нататък към Дондуков отиват. За Раковски говоря. Не, на църквата отиват на Свети Йосиф. Ще покажа свъртвала. Сигурно. Ама така са казани. Това е Мария Луизата. Да, тук е занимават покрай партия, а дом отиват до Дондуков. Не е Дондуков. Няма да отиват. Дали през Дондуков отиват на църквата. Тя не е. Ето че завиват на завоя, министерски съвет от среща си от дясно. Защо на там? Трябваше да са на църквата, ако завият. Това един път ми е. Това е в 4 часа, ние дойдохме по-късно. Вие бяхте ли? Кога? От тук ли е Миша? Да, от тук. От тук, от тук ли не бяхме дома. Значи се прибира президенцията. Той е тук, Московска.